купуването и продаването на гласове, престъпление. Финансовата и фискална политика през последната година вследствие на стопанската криза, причинена от пандемията, е подложена на доста сериозни предизвикателства. И това не е така само в България. Независимо от тези предизвикателства, в момента, в който COVID-кризата остане зад гърба ни, ние ще продължим да се стремиме към консервативно управление на публичните финанси. Независимо от това, че в момента усилията са насочени основно в инвестиции, свързани с преодоляване на пандемията, ние смятаме, че съществуващия данъчен модел е оптимален за развитието на икономиката и не предвиждаме промяна на данъчното облагане. Запазването на плоския данък ще бъде един от прерогативите на участниците в следващия парламент от страна на ГЕРБ. Финансовата стабилност до голяма степен се гарантира и от успешното присъединяване на Българската народна банка към тясно сътрудничество с Европейската централна банка по отношение на банковия надзор. Усилията обаче не трябва да спират само до тук. Правителството одобри план за действие за присъединяване на България към еврозоната и това е приоритет, който би могъл да бъде постигнат от началото на 2024. Не случайно в голяма част от числата в нашата програма ще видите посочени цифри и числа именно в евро. Втората по значимост валута в света гарантира тясна интеграция на българската икономика с европейската такава и стабилност и предвидимост на икономиката. По отношение на взаимоотношението на бюджета с общините продължава дебатът за преразпределение между централния бюджет и местните бюджети, като той в нашата програма не е завършен. Местните данъци трябва да се развиват в посока по-справедливо облагане и наблягане на екологичния компонент. Направиха се стъпки в тази посока с вкарването на екологичен компонент при облагането на леките автомобили. Усилията в тази посока трябва да продължат. По отношение на облагането на жилищата, стремежът за въвеждане на по-справедливо облагане ще продължи в следващия мандат, като оценките на жилищата трябва да са максимално близки до тези, които са на пазара. Защото всяко подценяване и надценяване на жилищата изкривява моделът на облагане. Продължаваме да смятаме, че промяна и увеличение на средната класа на облагането е несправедливо и неразумно в този момент. Независимо от предизвикателствата пред фиска в следващите няколко години, ние извеждаме в номинал, то ми го спомена, определянето на образованието като основен приоритет и гарантиране на значителен дял от публичните разходи за образование. Купуването и продаването на гласове е престъпление.